Денят продължаваше 30 часа, а нощта само 5. Но през тези 5 часа небето се отваряше към други светове. Там, в сърцето на острова, се издигаше Академията по времеплетене и арканни изкуства, училище за най-надарените магиосници. Сред тях бяха и 3 неразделни приятели. Майя, най-добрият ученик по звездни заклинания, умна, с блясък на решителност в очите. Моника, импулсивна, винаги търсеща приключения и често първата, която предизвиква съдбата. И Симеон, сдържан, аналитичен и малко скептичен към магията, която не можеше да обясни с логика. Всяка сутрин започваше с час по магическа геометрия. Учеха се да огъват пространството. После следваше заклинания на светлината, изкуство на илюзиите и дори история на немагичните. А нощем